такива хора, които са санкционирани за гранд корупция, включени са в този позорен, бих го нарекал, списък, не могат да развращават цели държави, не могат да изграждат структури, къде легални, къде полулегални, които структури практически в сянка да управляват държавата. Спомняте си така наречения кабинет Желязков, аз го наричам кабинет Пеевски. Върха на политическата наглост беше да се сформира нещо подобно и по този начин, санкциониран по закона Магнитски, да управлява цяла държава в Европейския съюз. Други имена ще излязат ли по този казус с полетите? Да очакваме ли други така знакови български фигури? На разположение на българските депутати съвсем скоро, след като се завърна в Министерството, ще бъде представен пълния списък, до който е стигнала Главна дирекция борба с организираната престъпност, така че всеки от вас ще може да прецени, включително и журналистите, кои са тези хора, какви са техните връзки с Пеевски и има ли нещо нездраво в тези връзки, дали част от тези хора са участвали в процедури по обществени поръчки, дали други са ни познати от Щенарика, някои го наричат делото, други аферата КТБ и така нататък и така нататък. Но списъкът ще бъде достъпен, така че всеки сам ще може да си направи избор.